в чата. Така, благодаря ви за времето, което отделяте днес и за желанието да разберете нещо ново. Предполагам, повечето от вас са новаци в сферата или най-малкото чували сте нещо, но не знаете точно или нямате пълната картинка. Днес ще се постараем да минем през абсолютно всичко, което трябва да знаете за биткоин. Затова започваме. Така, първото нещо, разбира се, е да кажа, че презентацията е чисто и единствено с образователна цел. Нямам намерение нито да ви продавам инвестиции, нито да ви казвам какво да купувате, кога да го купувате, как да го купувате или защо да го купувате. Единствено мога да ви покажа върху какво да стъпите като информация и знания, за да можете евентуално сами да вземете някакви образовани решения в тази посока. Абсолютно нищо тук, нали, не служи като финансов правен или инвестиционен съвет. Отново, тук е да научите какво представлява технологията, как да боравите с нея, да се ориентирате въобще в нещата, които се говорят по темата и най-малкото да разбирате, когато някой се опитва нещо да ви каже или се опитва да ви излъже по дадена тема. Така, за тези от вас, които не ме познават, аз съм Николай Делчев. А, Накратко имам около 14, над 14 годишен професионален опит в корпоративните IT и финансови сфери. Най-вече съм се занимавал с финансови данни, ако трябва да бъда конкретен. С биткоин се занимавам от началото на 2016, края на 2015, началото на 2016 и тук подзанимавам. И основното, което имам предвид, е, че съм боравил с биткоин от тази дата. Иначе съм чувал и съм разбирал за биткоин и преди това, но hands-on, нали, буквално опит съм имал от преди вече повече от 8 години. Когато това беше вървежно едно време, бях и мисля, че още съм трябва да си проверя сертификата Certified Bitcoin Professional от Crypto Consortium. Crypto Consortium е една организация на такива доста стари биткоинери, криптографаджии, като там участваше и създателят на Ethereum, Андреас Антонополос и още други имена. И съответно имах сертификат специално за биткоин, нали, за разбирането на технологията, транзакциите, функциите и така нататък. Съосновател съм на Infinity Capital, едно дружество, може би, което някои от хората ме познават чрез него. И съм собственик на Делчев Консултинг, през която фирма пускаме подобен тип и не само подобен тип вебинари в помощ на малки и среден бизнес, корпоративни обучения и управлението, консултиране в управлението на дигитални активи, така да кажем. Добре, днес това, което ще преминем като програма, повечето от вас мисля, че съм го изпращал и са го виждали, но все пак ще минем през криптовалути, какво представляват, появата на биткоин, защо е важен биткоин, същността, происхода, употребите и мерните единици, как работи биткоин е следващата секция, транзакции, блокове, копаене и блокчейн. Със сигурност много неща, които от вас пак са чували нещо, но не е напълно наясно какво представляват. Избор на биткоин портфейли, какво представляват портфейлите, какви са типовете, плюсове, минуси, критерии и специфики. Покупко-продажба на биткоин, откъде, как, за какво да внимаваме, много важна част, как да се пазим общо взето, когато тръгваме да изпълняваме такива транзакции. Заплахи, промени и форкове. Може би много от вас са чували за биткоин някакви митове, някакви легенди, как всичко тока ще спре и така нататък, ще ги блокират всички държави и през тези неща ще минем. Няколко интересни метрики, закономерности и прогнози. Ще видите доста интересни графики относно биткоин от самото му начало до днес. Биткоин и крипто през 2024. Основните няколко неща, които мисля, че са важни да се знаят и да се отбележат. Ще анализираме малко също и така изминали събития, буквално от преди няколко седмици. И накрая завършим с Q&A сесия, свободно задаване на въпроси. Така, първата секция. Криптовалути и появата на биткоин. Дигитална, какво представлява криптовалутата първо? Нали? Комбинацията между две неща. Крипто и валута. Крипто е от криптография, който е клон на математиката. Валута, съответно, мисля, че всички знаете, левът, еврото, доларът са все валути и т.е. те се представляват разменни средства.
Конкретно за криптовалутата, това е дигитална или виртуална валута, създадена за да служи като средство за размяна. Тя използва криптография, за да защити и верифицира транзакциите, както и за да контролира създаването на нови единици от нея. Ще разберем по-късно защо това е важно за новите единици, вместо безразборното печатане на пари от централните банки в момента. Като цяло криптовалутите представляват лимитирани записи в една база данни, които никой не може да промени, освен ако специфични условия не бъдат изпълнени. Ще видим кои са тези специфични условия. Биткоин има, може би много от вас знаят, нали, или са чували, че биткоин е създаден 2008, тръгва 2009 година. Но преди биткоин има едни 40 години изстрадани от разнообразни хора, технологии, концепции, които са създадени, които са спомогнали за появата на самия биткоин. Тоест той не се появява от въздуха, както може би много хора си мислят, така се е появил от нищото. Още от средата на 70-те години има създадени, тук виждаме най-малкото TCP/IP протокола, който е нали, създателя на интернета, който използва. Имаме различни типове криптография, вече хора, които са създали определен вид кибервалути и тях ще разгледаме няколко след това. Въобще много хора, които започват да се интересуват и да работят в посоката да има някакъв тип дигитални или електронни пари. И цялата тази енергия, време, ресурси от около 40 години и повече назад стига своята кулминация при биткоина. Началните опити за създаване на криптовалути, които аз лично намирам за интересни, са тези от 96 и 97, където аз съм оставил и линка всъщност, тук да, където NSA или National Security Agency, Националната агенция за сигурност на САЩ, създава няколко документа, които са свързани с електронни плащания, публични ключове, криптографски инструменти, untraceable, нали, непроследими електронни плащания и така нататък. Другото ключово интересно е за тъй наречените умни контракти, или как общо взето да се тригерират определени неща. Ако това изпълнява еди какво си условие, то това да направи еди какво си. Трансферабилити, разделимост. Тук има и също и за портфейли. И както виждате, преди още 30 години, близо 30 години, имало доста от нещата, които така са били отделно и така откъслично възможни и виждани, обаче не са могли по някакъв начин да окомплектоват цялата картинка. Началните опити за създаване на криптовалути маркираме три от тях. Първият е The Hash Cash Proof of Work Function на Адам Бек, 97. Между другото, Адам Бек се смята за един от създателите на биткоин, нали, така апокрифно. Дали е вярно или не, ще поспекулираме малко по-късно. Hash Proof of Work, т.е. Ще разберем какво е хеш по-натам, но доказателство за работа, функция, която е пак, нали, чисто криптографски е това, математически, която е създаден. Имаме B-Money на Wei Dai, който е абсолютно анонимен човек от 98 година. И имаме и American Liberty доларът, който пак е 98 година. Този човек, ако не се лъже, е в затвора за това, че е се опитал да създаде пари дигитални, либертариански, нали, така да го кажем, което много не се нрави на държавата. И може да си представите, че нали, човека не са го оставили да си прави каквото иска, ми си го вкарали в затвора. Този имейл от 19 септември 1999 година, виждате тук има мейлинг листа, което е Cypherpunks. Cypherpunks общо взето 90-те години се наричат тези хора, които са били малко така антидържава, не са имали доверие на държавата, хаквали са така стационарни телефони, нали, модеми, може би сте гледали тези стари хакерски филми, нали, където през телефона с няколко кликвания има безброй обаждания, където си и както си пожелае по телефонната мрежа. Ето тук, например, в този имейл виждаме, че се говори за e-cash или електронни пари, където се спекулира как да може да бъде направено това нещо, какви са, нали, проблемите, които може да създаде това, как може да се осъществи и така нататък и така нататък. Но може би едно от най-интересните така пророчества във времето
е на Милтън Фридман. Милтън Фридман, за тези от вас, които не знаят кой е той, е американски икономик, статистик, икономист, статистик, известен най-вече с работата си в областта на макроекономиката и защитата на свободния пазар. Той е Нобелов лауреат от 76-та година и сега ще се опитам да не го окепазя прекалено, но наградата му е за постиженията му в областта на анализа, на консумацията, монетарната история и теория и за неговата демонстрация на сложността на стабилизационната политика. Все в сложни работи и с две думи човекът си разбира от нещата. И сега ще ви пусна какво точно казва той през 1999 година за евентуална поява на нещо наподобяващо биткоин. So that I think that the internet is going to be one of the major forces for reducing the role of government. The one thing that's missing, but that will soon be developed, is a reliable e-cash, a method whereby on the internet you can transfer funds from A to B without A knowing B or B knowing A. The way in which I can take a $20 bill and hand it over to you, and there's no record of where it came from. And you may get that without knowing who I am. That kind of thing will develop on the internet, and that will make it even easier for people to use the internet. Доста смело предричане на нещата. Може би някой ще каже, то е било неизбежно, той не е, нали, пророкувал абсолютно нищо, но все пак си говорим за 99-та година, когато, ако си спомняте, най-така mind-blowing нещото беше филмът Матрицата, който излезеше по кината и нещата бяха доста така вече футуристични и хората започваха да мислят всякакви неща, включително и за електронните пари. Сега, какво представлява биткоин за всеки човек? Тази аналогия с слона ми е любима, защото нали, закарали 6 слепи човека да опишат един слон, и всеки хванал по нещо и казал ми слонът е твърд и остър, нали, като неговите бивни. Или не, той кракът му е твърд и такъв обширен, нали, или не, опашката му е тънка. И всеки си описвал слона на база на това какво пипал. Та, в случая и с биткоин е така. За някои хора биткоин е нещо, което да помогне на тях самите, други да помогнат на останалите хора, трети да помогнат на правителствата, четвърти да премахнат правителствата, пети да копират или да дуплицират тази система или да я подобрят. Така че започвам, нали, по този начин презентацията, за да ви оставя малко с отворено съзнание от гледна точка на това какво може да бъде биткоин и какво е биткоин за вас или за другите хора. Така, говорихме за създателят на биткоин. Той е с името Сатоши Накамото, който през 2009 година този анонимен програмист или група анонимни програмисти създават биткоин. Има спекулации шеговити и затова съм оставил картинката, че името Сатоши Накамото произлиза от буквите на следните компании: Samsung, Toshiba, Nakamichi и Motorola. Има други спекулации, съответно, че ако тръгнете да се разровите, че Сатоши Накамото, Сатоши е нали, значи централен или главен, а Накамото значи интелигентност или интелект, нали, Central Intelligence, малко пак спекулации от гледна точка на това кой, как и по какъв начин е създал биткоин. Не се знае и до ден днешен не се знае кой е Сатоши Накамото. И за мен лично това е от малко значение, имайки предвид какво е създал. Това е все едно, нали, да помним има ли значение кой е създал огънят първият път, кой го е измислил или кой е създал клечките за зъби. В смисъл, това са неща, които остават в историята, самите създания, нали, продуктите, произведенията остават в историята повече, отколкото техните създатели. Та, този имейл
датира от 1 ноември 2008 година, значи около 10 на години след 99-та, което видяхме на Милтън Фридман на предсказанията, в който Сатоши Накамото изпраща имейл, където казва, че е работил върху нова електронна кеш система, която е напълно peer-to-peer, т.е. от компютър към компютър, без trusted third party, т.е. няма трета страна, няма банков сървър или няма нотариус или няма трети човек, който да валидира това нещо. Изброила няколко от неговите характеристики и качества и написва следния документ, който е Bitcoin, a Peer-to-Peer Electronic Cash System. Това е тъй нареченият White Paper или бяла книга, където в няколко странички детайлно описва какво представлява валутата и как е. Ако имате интерес, на сайта delchev.consulting има в менюто горе линк към White Paper, който съм качил за хората, които имат интерес. Така, началото на биткоин се смята за 3 януари 2009 година. Тогава на практика системата или мрежата на биткоин стартира. Интересно при нея е, което трябва да отбележим, това е кодът на първият блок, е, че вътре в него е закодирано следното съобщение. The Times, 3 януари 2009, Chancellor on brink of second bailout for banks. Това е заглавие на английският вестник The Times, където се казва, че канцлерът, или този, който е на Централната банка на Великобритания, е на ръба за втори път да спаси банките. Много може да се спекулира върху това нещо, но се смята, че Сатоши Накамото е създал или са създали биткоин в яда си на това как банките биват спасявани през 2008 година. Знаете, кризата през 2008 година финансовата. И не са щастливи от това какво се е случило тогава. Много малки бизнеси и хора фалират, губят домовете си и така нататък, но банките по някакъв начин биват спасени навсякъде по света. Това въобще не се нрави на Сатоши Накамото и много хора, нали, както аз ви казах за тези cypherpunks, хора, които нямат много доверие на правителството, това е и още един пример за това тяхно недоверие и евентуално за появата на биткоин, като причината е спасяването на тези банки 2008 година. Колко биткоина могат да съществуват изобщо и защо има лимит? Говорихме си в началото на първия слайд за лимитиран брой на биткоините. В случаят те са 21 милиона и отговорът на въпроса дали могат да бъдат създавани повече е не. Лимитът е hard-coded, непроменяем в самия код, в самия протокол и се определя от това колко често и по колко възнаграждението на блок се редуцира. Технически е възможно увеличаване на лимита, но трябва съгласие от цялата мрежа. Сега ще почваме вече с доста думички и словосъчетания, които е хубаво да си ги запишете, за да ги видите по-късно в презентацията, какво означават. Ако не има отговорено по време на презентацията, може да ги зададете като въпрос. Защо точно 21 милиона? В имейл кореспонденция между Майк Хърн, софтуер инженер, и Сатоши Накамото, четем следното, че Накамото е възнамерял да направи подравняване с фиатните валути, т.е. долари, евро, йени и така нататък, така че 0.001 биткоин или 1 MBTC да струва 1 евро. И по-конкретно. Исках да разбера и да избера нещо, което да направи цената приблизително с съществуващите валути, но без да знам бъдещето, това е много трудно. Накрая избрах нещо по средата. Ако биткоин остане малка ниша, ще струва по-малко за единица от съществуващите валути. Ако си представите да бъде използвана за една фракция от световната търговия, тогава ще има само 21 милиона биткоина за целия свят и всеки ще струва много повече от една единица. Сатоши Накамото. Ами не е бил много голям пророк, ама това по него е пророкувал, нали, съдейки по нещата 15 години по-късно. Математиката за биткоин, за тези 21 милиона и какво е халвинг? Може би с нещо, което сте чували. При появата на биткоин, всеки един блок предоставял около 50 нови биткоина в системата, в мрежата. Тази стойност от 50 се намалява на половина на всеки 210 хиляди изкопани блок или грубо на всеки 4 години. Това е тъй наречения халвинг на всеки 4 години. Към момента след 19 април 2024 година наградата за изкопан блок е 3.125 биткоина за блок. Тоест, видяли сме през тези 15 години от 50 на 25, на 12,50, на 6,25 и на 3,125.
За да достигнем до лимита на биткоин изобщо в обращение, следваме сбора на геометричната серия, която виждате 210 000 блока, възнаграждението 50, дели се на 2 и тук получаваме общо взето тези 21 милиона биткоина. Но това е нещо интересно, което малко хора знаят. Има определено закръгляне и така максималният брой биткоини, като премахнем първичния блок или Genesis блока, като такъв той не може да бъде похарчен, остатъкът не е 21 милиона, а е 20 милиона 99999.9769. Представете си, това е все едно а, да заредите колата с бензин и бензинът, който е необходим за самото запалване на автомобила, за да започне да работи машината, в случая, нали, за да започне да работи мрежата на биткоин с този Genesis блок, е точно тази частица от биткоин. Затова 21 милиона са по принцип, но има такива, които не могат въобще да бъдат използвани и бройката е малко под 21 милиона. Мерните единици в биткоин са следните. Биткоин се дели на 100 милиона сатошита. Тоест, един биткоин може да бъде разделен на 100 милиона частици. Една 100 милиона е едно сатоши или 0.00001 биткоина. Има определени така, мерни единици, които са микробит или юбит, мбит и битсент, които са общо взето един цял биткоин, една десета, една стотна, една хилядна, нали, ако го казваме по български язик. Но имайте предвид, че 21 милиона биткоина могат допълнително да бъдат разделени на 100 милиона единици. Това го казвам, може би с притесненията, които може би сте чували или дори вие сте си мислили, ами ако са толкова малко биткоините, как ще стигнат за цялата икономика на света и така нататък. Ами, както виждате, може да стане разделението още по-голямо на това нещо и да бъде разбити тези биткоини на още по-малко единици, които да струват определена стойност. Така че това не е абсолютно никакъв проблем за биткоин. Преди да продължа, кажете ми дали говоря прекалено бързо, прекалено бавно или дали е окей, докато си взема глътка вода. Добре. Така. Биткоин или биткоин? Значи, има разлика. Както виждате, в една от думичките биткоин е с главна буква, другата е с малка буква. Това също, може би малко хора, които са запознати, които са в биткоин, го знаят това нещо, но биткоин с главна буква е концепцията или технологията, а биткоин с малка буква е валутната единица. Тоест, нали, тези биткоини като валути. Така че, ако срещнете нали, човек, който по принцип разбира и почне да ви говорим, то няма значение или едното е заменяемо за другото, ми не е точно така. Има си разлика и е важно да се знае правилно кое какво е. Така, сега ще минем към интересната част за това как работи биткоин. Видяхме как произлезе, откъде се появи. Сега ще видим как точно функционира и какво му е интересното. Защо блокчейн решението е революционно? Ами споменахме вече за това хеширане или хеша. Така, хеш е цифров отпечатък на двъчен код. Функциите на хеширане са математически функции, които взимат всякакъв вид данни за входяща стойност, независимо какви са те, било то букви, цифри, файлове, и от този вход извличат и връщат определен изход. Например, функцията за хеширане MD5 ще върне 32 знаков изход, независимо какво пише на входа. Ако напишете Hello user, примерно, или Здравей, функцията ще върне 32 знаков изход. При криптовалутите функциите за хеширане са комбинирани в криптографски алгоритми. Криптографският алгоритъм на биткоин е тъй нареченият SHA-256, който се състои само от една функция за хеширане, SHA-256, която дава името на алгоритъм. SHA е Secure Hash Algorithm и това е семейство криптографски хеш функции, публикувани от Националния институт за стандарти и технологии, и биткоин използва 256 битов Secure Hash алгоритъм. И сега, за да дойдем в нещо по-просто да ви го представя. Да кажем, че искате
да си комуникирате с Георги. Вие сте Иван и искате да си комуникирате с Георги. И сега ще ви дам пример с имейла, с почтата. Най-общо. Искате да напишете Здрасти, Жоро. Трябва ви публичния ключ на Жоро. Какво значи публичния ключ? Ами публичния имейл. Мястото, на което знаете, че това е имейлът на Жоро и трябва да му го напишете. Пускате му го това нещо на Жоро, то се криптира и изкарва определен източник от цифри и букви, т.е. криптографски код. Сега, в случая Жоро, за да може да види това съобщение, той трябва да има своя частен ключ. Какво значи това вече? Ами, представете си, той трябва да има паролата си за своя имейл, за да се логне на този имейл, да отвори съобщението, да го декриптира и да каже: Иван ми е написал Здрасти, Жоро, за да може той да му отговори с Здрасти, Иване. Тоест, най-грубо си представете това криптиране и комуникация между различните източници е един вид. Имаме този публичен ключ или мястото, на където знаем, че ще го достигне до Жоро, примерно joro@gmail.com, и частният ключ на Жоро е съответно паролата за този имейл, за да може да прочете съобщението, което е минало по този канал. Така, сега, тук е нещо, което добавих съвсем наскоро, както може да виждате. Един основен проблем, който всяка разплащателна мрежа трябва да предотврати, е тъй нареченото двойно плащане. Или това е разплащането с една и съща сума два пъти. Обикновено това се прави чрез централен сървър, банка или друга институция, който пази информация за балансите и валидира транзакциите. Тоест в една книга дебела се пише, че Иван е пратил на Жоро 200 лева, Иван ви има с 200 лева по-малко, Жоро има вече с 200 лева повече. В една децентрализирана мрежа обаче, като тази на биткоин, не е необходим сървър, като там всяка една част от мрежата върши тази работа. Това се прави от тъй нареченият блокчейн или верига от блокове. Това е публична счетоводна книга, достъпна за всеки, забележете, съдържаща всички транзакции, които някога са се случвали в мрежата от този Genesis блок от самото начало. И така всеки компютър, или тъй наречените нодове, има списък с всички транзакции, за да може да провери дали бъдещи транзакции са валидни или са опит за двойно плащане. И тази снимка, която съм сложил, е от проблемите, които една от българските банки имаше изминалия уикенд с двойни прихващания. И това е именно това е целта, да се избегнат при един централен сървър тези двойни плащания, за да може банката да отчете и да каже: абе, не дай да правиш двойните неща, нали, внимавай, ние тук те отчитаме, но както виждаме, има и такива случаи, в които се пропуска това нещо. Така, в случаят какво се случва? Имаме един биткоин в един от портфейлите, в адресите, т.е. не може да бъде изпратен на две места едновременно. Веднага, щом определена транзакция към място номер едно или към блок номер едно, ето тук горе, транзакцията се валидира и чрез това валидиране на транзакцията, втора транзакция не е възможно, защото ще бъде просто отхвърлена. Компютрите в един консенсус ще решат и ще кажат: няма как да го направиш това нещо. Защо блокчейн решението е революционно? Ами ще разгледаме сега проблемът на византийските генерали. И какво значи той? Представете си ситуация, в която имаме група от византийски генерали, застанали в предната част на определен град. И те трябва да вземат решение дали да го атакуват или не. Всеки генерал командва определен военен батальон и общо трябва да постигнат някакъв консенсус относно това какъв да бъде плана за действие. Всяка атака или всяко отстъпление се съобщава чрез пратеници. Нещата обаче се усложняват още повече, когато въведем следното понятие. Някои генерали, примерно, са предатели и искат да саботират този консенсус, или пък някои от пратениците умишлено или неволно са шпиони и не могат да изпратят определеното съобщение до всички или не искат. Та за решаването на този проблем и постигането на консенсус, най-малко 2/3 плюс един
от генералите трябва да бъдат лоялни в поддържането на консенсус сред всички. Тоест, тук говорим 51%, т.е. мажоритето или мнозинството от тези генерали трябва да са наясно и да има този консенсус, че нещо трябва да се случи, за да се осъществят определени действия. Връщайки се обратно в света на блокчейн, да се каже, че системата притежава византийски толерант за сривове, означава, че системата може да функционира правилно в случай на повреда или несъответствие в информацията и да продължи да остава в консенсус. Основните характеристики в една криптовалута, на една истинска криптовалута, защото тук сме си го говорили и може би хората са чували измами като OneCoin и така нататък, които са представени за криптовалути, но няма по-далеч от истината, че те не са криптовалути. Те са просто били записи на някакъв компютър. Няма никаква криптография. Но да се върнем тук. Имат краен брой, който може да съществува общо. Да, 21 милиона. Сметките не могат да бъдат замразени. Не могат да бъдат замразени сметките в биткоин, тъй като никой не е собственик на тези сметки. Те са в децентрализираната мрежа и никой няма монопол на тях. Няма тази трета страна, този сървър банков или какъвто и да е, който да ти каже, сега ще замръза сметка. Децентрализирана мрежа? Абсолютно. Може свободно да се търси в мрежата. Абсолютно. Както ви казах, блокчейнът е searchable, той е по-searchable и е по-прозрачен от всяка една държавна институция, където и да е, каквато и да е. И това е лесно проверимо. Устойчив е на цензура. Абсолютно е така. Може да скалира чрез вторични и третични слоеве. И това е вярно. Ще разгледаме по-късно вариантите за тъй наречения Second Layer или Lightning Network или светкавичната мрежа за по-бързи плащания и дребни покупки. Софтуерът е с отворен код, абсолютно с отворен код. Всеки може да влезе и да го провери, да види, че няма някакъв бектор, да види, че всичко е изпипано и че няма апдейт, като този, който видяхме вчера, който да смачка абсолютно всички системи, било то на банки, на авиокомпании и така нататък. И най-важното, има верифицируема криптография. Не е просто някой да ви каже, той е криптографски, нали, защитено ми, доказано, че има определена криптография. Всичките тези хешове, които ви казах, всичките тази математика и калкулации зад биткоин, които ги има. Така, как функционира биткоин мрежата? Значи, имаме ето тези мрежови възли, по които се разпространяват всички данни. Това са тъй наречените, нали, биткоин нодове или компютри, които са свързани в една мрежа по интернет. Имаме и те наречените копачи, които изкопават дадена транзакция с тяхната хешираща мощност, компютърна мощност, защото така е както се копае. Ще разгледате допълнителни примери в последствие. Нов блок се изкопава, има вътре определена награда от биткоини. Имаме отстрани в тази мрежа валутен обмен, търговци, които да работят с тези биткоини вече след като са в мрежата и са изкопани, било то за храна, транспорт или каквото и да е, или просто да ги обмените за фиатни валути. И ето го този децентрализиран регистр на транзакциите, където имаме определените блокове в блокчейн. Отгоре пък имаме страната на потребителите, където упражняват контрол върху своят портфейл, където имат своите те наречени частни и публични ключове. Представете си го, пак ви го казвам, вашият портфейл реално е, все едно имате определен имейл адрес с парола към него и вече транзактирането се пише от кой до кой и по какъв начин е подписан, за да се верифицира това, че съдържателят на тези биткоини е собственик на тези биткоини, за да може да се осъществи транзакцията. Тези биткоин нодове, сега ще ви кажа, преди няколко години, 2018 може би, когато правих презентацията, бройката на нодовете или на компютрите в мрежата бяха може би 10 или 11 хиляди. В момента са 19 хиляди. Както виждате, масово са not applicable, т.е. такива, които не се знае в коя държава се намират, но пък може да видите тези, които публично са споделили в коя държава се намират компютрите, са основно САЩ, Европа и последно време в Южна Америка и в Азия забелязваме засилване на биткоин нодовете.
Връщайки се отново към процеса, е хубаво малко да обясним какво представлява той. Имаме тъй наречените миньори. Тези миньори, общо взето, работят с компютърна мощност. Чрез тази компютърна мощност те решават определени математически задачи или хешове, т.е. опити за решаване на определени математически задачи. Когато този опит, след много опити, много време, много мощност вкарана в това нещо, след като този опит е успешен, се получава тъй нареченият блок или изкопаване на блок. В този блок има определени биткоини. Както видяхме, в момента са 6.125. 3.125. Тези биткоини, щом са изкопани, отиват в портфейлът на те наречените копачи, които, представете си, вие извършвате определена дейност, доказвате определена работа, изкопавате тези биткоини, след като сте впрегнали мощност, компютърна мощност, и отиват във вашия портфел. Вече там може да решите дали да ги продадете, дали да ги държите, дали да ги размените за нещо. Обаче остава този празен блок. Този празен блок не оставя празен ето така, без нищо да се върши на него. Този празен блок започва да се пълни с транзакции. Или по-точно с транзакциите на хората, на всички други хора, които искат да купуват, да продават, да разменят по различните си портфейли биткоин. Този блок след това се затваря, както се казва. Има определена стойност, нали, определени килобайти, които се запълват като стойност. И този блок отива в блокчейнът най-отзад и застава на мястото на този блокчейн, за да може да бъде валидиран от следващия. След грубо около 10 минути тази картинка се повтаря отново и отново. Тоест на всеки 10 минути се изкопават тези биткоини, на всеки 10 минути се намира се използва този празен блок, за да се напълни с транзакции и минава през блокчейна. Стигнали до блокчейна, вече тази транзакция, след няколко потвърждения, сега ще видим и за потвържденията, не може да бъде отменена. Тоест тя си остава част от историята на блокчейна и на леджера, т.е. на тази счетоводна книга. Така, как протича една транзакция? Една транзакция е заявена, излъчва се в peer-to-peer мрежата, както казах. Peer-to-peer мрежата валидира транзакцията и потребителския статус. Нали? От кой идва, до кой идва, какво съдържа, как го съдържа. Транзакцията се валидира или се потвърждава от този блок и се казва да, това е така, окей е. Тя се комбинира с други транзакции, ето това, което ви показах в предния слайд, и този блок съответно се добавя в блокчейна, правейки транзакциите в него перманентни и непроменяеми. И в този случай транзакцията е изпълнена. Сега, тези потвърждения ще разгледаме няколко варианта. Колко потвърждения са достатъчни първо, за да може транзакцията да се каже, че е окей. Когато имаме нула потвърждения, плащанията с нула потвърждения могат да бъдат върнати. Хубаво да се изчака поне едно. Тоест, представете си следното. Искате определена транзакция да направите. Искате да прехвърлите на Иван, иска да прехвърли на Жоро $100. За да може да вкара тази транзакция в блокчейна, Иван трябва да плати някакви стотинки или сатошита, ето се казва, на тези миньори, за да могат да включат неговата транзакция в блок, за да се включи в блокчейн. Ако тази таксичка, да я наречем, не е прекалено съблазнителна на първо време за тези миньори, тази транзакция ще бъде малко игнорирана. Или ще мине някакво време и някой просто ще я клейне и ще каже, окей, малко са стотинките, нали, малко са стощите вътре, но ще я взема, за да я потвърдя. Или пък ще е необходимо да увеличите малко повече таксата. Да речем, ако имате някаква супер транзакция, която прямо искате да си купите, да прехвърлите 100 000 или 1 милион или каквото, естествено ще платите една идея, но пак тук си говорим за дребни суми от рода на $5-10 максимум, нали, за такъв тип транзакции. Връщайки се на потвържденията, когато имаме едно потвърждение, това едно потвърждение е достатъчно за малко биткоин плащане, до към $1000. 3 потвърждения
са тези, където повечето борси изискват при депозиране. Тоест, когато искате в определена борса да вкарате определена криптовалута, те чакат до третото потвърждение, за да може да им се появи на вас да ви се подивигра на екрана, че в тази борса имате еди колко си криптовалута. 6 вече са за по-големи плащания от в размер на 10 000 или 1 милион и вече 60 потвърждения или 60 цикъла или 60 блока са преминали вече за по-големи плащания. Тоест, едно потвърждение, си представете, е едно вкарване на блока в блокчейната. Минават 10 минути, второ потвърждение. Минават 10 минути, трето потвърждение. Тоест, на вашият блок, в който се намира вашата транзакция, вече са се закачили втори, трети, четвърти и пети блок. И той вече е част от целия солиден блокчейн и не може да бъде променен, не може да бъде обърнат. Как се проверяват биткоин потвържденията? Сега тук съм дал един пример за една транзакция. Сега може би са малко повече. Това е една транзакция, която правих на предни обучения. Има blockchain.com, където може да видите Explorer или Blockchain Explorer, където виждате идентификационния код, или както ви казах, определен код на транзакцията. И вече може да видите ето тук, че е confirmed, да се види кога е получена, какъв е размера на тази транзакция, в кой блок е включена, колко потвърждения има. Тоест, ето тук виждаме, че има, вече са повече най-вероятно, но вече, че е имало 145 000 блока след този блок. Тоест, това нещо няма как да бъде по никакъв начин обърнато. Колко е total output, какви са фиите per байт, нали, колко е струвала самата транзакция по време на какви пари е струвала в долари по време на транзактирането. И, както ви казах, всичко е напълно проследимо в Blockchain Explorer. Как се купае биткоин? Споменахме вече, нали, че миньорите може би са най-важната част от всяка криптовалутна мрежа. Те впрягат своята компютърна мощ, за да решават сложни криптографски пъзели и задачи, необходими за потвърждаването на транзакцията и да я запишат в блокчейн, за което те биват възнаграждени, нали, за тъй нареченото вече доказателство за работа или proof of work е информацията, нали, за чието намиране са нужни солидно количество изчисления. При биткоин копачите трябва да намерят цифрово решение на алгоритъма, както споменахме, SHA-256. И тук сега, ако го цъкна този линк, мисля, че бях добавил секунда да видя. Да, сега ще ви покажа. Кажете дали виждате екрана. Тук някой си направи експеримент да копае биткоин с молив и хартия с 0,67 хаша на ден. Което е абсолютно смешно. Тук виждате математическите изчисления, които могат да се правят буквално на хартия. Нали, сега в случая няма много смисъл да се правят тези изчисления на хартия, защото компютърната мощност, разбира се, ще бъде по-лесна за използването, за изпълнението на тези неща. Но това просто иска да ви покажа по какъв начин се случва това нещо и как буквално тези хашове могат да бъдат решавани и без нуждата от машини. По-бавно, със сигурност, но е възможно да се случи това нещо. Едно от интересните неща, нали, свързането с копането с криптовалути е, че сложността на тези пъзели постоянно нараства, като това корелира с броя на хората, които се опитват да ги разрешат. Тоест, не става, нали, колкото повече хора се появят, толкова по-лесно става. Не. Системата се регулира и колкото повече хора се накачат на този клон да копаят и да решават, системата става все повече трудна и по-трудна за осъществяване. Колкото по-популярна стане на дадена криптовалута, толкова повече хора започват да копаят, толкова по-сложен става процеса за копаене. Или те наречения hash rate difficulty. Така. Какво е хешрейт? Хешрейтът е скоростта, с която изчисляването завършва операция в биткоин кода. По-висок хешрейт увеличава възможността да намерите следващият блок и да получите възнаграждението от него.
Сега на снимката виждате нещо, което се появи в един момент. ASIC Miner, специално за копачка, специална за биткоин. Нали, Application Specific Integrated Circuit. В началото на биткоин много хора, дори и в България, са копаяли с видеокартите си, с GPU-то, нали, Graphic Processing Output, нали, Power. И в началото, когато сложността не е била никаква, много хора са изкопали по 10, 20, 50, 100 биткоина само с видеокартата си. Може да си представите за каква сложност става въпрос. От гледна точка на сложността имаме следните метрики. 1 килохаш, или това са 1000 хаша в секунда. А хаш какво е? Хаш е просто проба. Пробвам дали решението ми е това. Пробвам дали решението ми е това. 1 мегахаш, 1 гигахаш, 1 терахаш, 1 петахаш, 1 екзахаш. И това вече може да видите с колко нули е това нещо. Сложността на биткоин мрежата към момента, айде не към момента, аз не съм подновил тази снимка, мисля, че от предния вебинар, който правих, съм я оставил. Може да видите какъв е хаш рейта тук, който е бил юни месец и как се е покачвал от, тук са го дали от юли, значи горе-долу за около година, по какъв начин хаш рейта се е увеличил в биткоин мрежата. Отново, това си е напълно достъпна информация за абсолютно всеки един човек. Разпределението по миньори или пулове е следното към момента. Пуловете какво представляват? Пуловете са, когато нямате достатъчна мощност, вие лично самите, вие искате да комбинирате вашата мощност заедно с други хора, които нямат достатъчно голяма мощност, в един общ пул или басейн от мощност и заедно да копаете биткоин, като след това се разпределя наградата, която евентуално изкопаете спрямо мощността, която сте вкарали. Това е горе-долу моментното разпределение. Това, ако не се лъжа, пак е някъде от юни месец. Различните пулове. Сложността на биткоин мрежата, Network Difficulty. Ето тук виждате релативното измерител на това колко е трудно да се изкопае нов блок в блокчейн. Ето отново може да видите тази умопомрачителна цифра и как тя се е покачвала с оглед на това колко хора са се включили в нея. Как точно печелят миньорите? Споменахме вече, че колкото по-голяма компютърна мощ се умеят да акумулират, толкова повече се увеличава и възможността да разрешат криптографските задачи и да получат съответно наградата. Така. Но има и втори начин и това е валидирането на транзакциите в блокчейн мрежата. Това вече ви го споменах, когато ви имате определена транзакция и казвате, искам на Пешо да му изпратя 1000 сатошита, примерно 10 000 сатошита, искам да ми влезе тази транзакция сега до 2 минути или до 5 минути в блока, трябва да си платите определена такса фи и тази такса фи се взима от миньорите. Кога ще бъде изкопан последния биткоин? Хайде сега тук, ако искате малко да напишете в чата, кога според вас ще бъде изкопан последният биткоин. Така, uneducated guess, нали? Просто предположете. Кога ще бъде изкопан последният биткоин? Добре. Добре. Да. Ами, браво на Браво на Николай. Точно 2140 година, грубо, е последния, когато последният един цял биткоин ще бъде изкопан. Той ще бъде копан в продължение на 40 години. Значи от 2100 година до 2140 година ще бъде копан. И какво имаме предвид? Ние в момента се намираме ето тук. Минали са 840 хиляди грубо и повече блока са изкопани. Виждаме тук стойността. Виждаме тази оранжева линия, която общо взето показва халвинга, т.е. след всяко изкопаване намалява на половина наградата за изкопан блок, наполовина. И виждате докъде и как продължава съответно да се развива това нещо. Тук за сега може да ви изглежда много смешно, нали, тази стойност 0.012 биткоина. Обаче ви се струва смешно сега. Аз съм сигурен, че след определени години тази стойност ще е много, много голяма, нали, чисто като покупателна стойност.
защото ако се замислите, ето тук и в началото 50 биткоина не са били нищо, защото никой не е смятал, че биткоин въобще ще стигне до някъде и ще струва нещо или каквото и да е. Но сега и дори да се загледате за тези три ви се струват много, нали, на база на днешната цена. Ноут или майнер? Може ли да спечеля транзакционни такси, подкарвайки пълен ноут, т.е. верифицирайки транзакции, но не и да копая? Подкарвайки един биткоин ноут, т.е. целият блокчейн да бъде съсредоточен като информация на този биткоин ноут, вие допринасяте за биткоин мрежата, в смисъл на това другите в мрежата да могат да свалят блокчейна, да използват вашия bandwidth, нали, като мощност и като скорост. Транзакционните такси обаче могат да бъдат събирани само чрез включването им в валидни блокове. За да можеш да добавяш транзакции във валидни блокове, трябва да може да си изкопал споменатия блок. Тоест, без да сте копач, не можете да го направите това нещо. Говорейки си за копане, какво да сметнем преди да се захванем с копаене? Сега дал съм ви една груба картинка, може да я разгледате, но нещата, които трябва да премислите, цена на тока. Ако имате безплатен ток, супер. а, цена на такси на пулове. Ако нямате достатъчно мощност, но искате да се включите в определен пул, вие пак трябва да платите някакви такси на база за да може да се включите. Трудът, нали, поддръжката на това нещо и възможните сривове и хакове. Интересно нещо е, че да изкопаеш един блок в Щатите ви струва може би 10 или 20 пъти стойността на това да изкопаете един биткоин в Венецуела. И тук говорим отново за цената на ток, който е основният. И за това също ще си поговорим малко по-надолу и за определени, нали, предричания на световни икономически форуми и така нататък, колко енергия ще консумира биткоин през годините. Но към момента аз мога да ви заявя, че нали, освен ако нямате фотоволтаичен парк или енергия, която е свободна, реално биткоин е един такъв инструмент, който прави така, че свободната енергия, било то слънцето, водата, т.е. всичко да може да се използва и да се преизползва за поддържането на тази мрежа сигурна и постоянно работеща. Така че биткоин много хора, нали, това ще го говорим после, ако имате и въпроси, ще ви отговоря. Много хора го разглеждат, нали, биткоин с това, че той харчи прекалено много ток, съсипва планетата, environment и така нататък. Няма по-далеч от истината от това нещо, защото биткоин използва точно тези дупки и тези енергийни източници, които никой до сега не се е занимавал да ги използва и да ги впряга в каквото и да е, с което, нали, намалява харченето на безумната друга електроенергия, която вече създава проблеми. Какво ще стане, когато бъде изкопан последният биткоин? Когато се стигне до крайния лимит биткоини, тези 20 милиона 9999.9769, миньорите вече няма да могат да бъдат награждавани директно за това, че купаят блокове, защото няма да има блокове, които да се купаят. Но вместо това, на тях ще им се плаща вече транзакционна такса за всеки обработен блок. С други думи, миньорите ще получават единствено плащания или стимули, за да поддържат блокчейна. Сега, едно интересно хрумване, нали, една идея. Най-вероятно ще наблюдаваме тогава 2140, надали ние ще го наблюдаваме, преминаването на Proof of Work, доказателство за работа, към Proof of Stake или доказателство за дял. Proof of Stake е метод, чрез който блокчейн мрежата за криптовалути цели да постигне разпределеният консенсус, не вече на база мощност, изискващи от потребителите да докажат собствеността си върху определена сума от валутата или техния дял. Както примерно акции на компания. Отивате на общо събрание на акционерите и вие имате 100 акции, имате 100 гласа за определени решения за това на къде да се движи компанията. Грубо, нали, казвам. Това сега е спекулация, няма да се знае какво, не може да се знае какво може да се случи, как ще се случи, но има голяма вероятност вече да няма този proof of work, да има този proof of stake. Така завършваме и този... как се движим с времето? Да, 1 час, супер. И този панел, някакво нещо, прекалено бързо ли говоря, бавно ли говоря, до момента има ли нещо прекалено неясно, да речем, от материята или нещо, което
има чисто технически някакъв проблем с микрофона, с звука, кажете ми, само да си взема вода през това време. И нищо не пише, значи да разбирам, че всичко е наред. Добре, всичко е наред. Окей. Добре, сега минаваме на избор на биткоин портфел. Типовете, плюсови и минуси, плюс малко критерии и специфики за какво да внимаваме. Така, блокчейн леджер, портфел и частен ключ. Засегнахме го това малко по-рано. Дадах аналогията с имейла и с паролата за имейла. Но сега ще дам една друга аналогия, която мен лично ми е любима. Повечето от вас са влизали в супермаркети, където са виждали те наречените шкафчета, прозрачни шкафчета, където хората си събират, си остават дрехите или там нещата преди да влезат в магазин. Представете си, че това е съобразната счетоводна книга. Нали? Тъй наречения блокчейн леджер. Всяко едно от шкафчетата е вашият портфейл или ето, шкафче номер 8. В този код има, ето това е номера на адреса, до който да се достъпи, на който може да се изпращат. Ето казваш, примерно, на мене ми е в шкафче номер 8. Шкафче номер 8 и вече частният ключ, реално, вие това ключе, което ви дава достъп до това шкафче с вашите неща вътре. Тоест, имаме тази прозрачна, напълно прозрачна, всеки може да види какво има вътре, напълно прозрачно шкафче, имаме номера на шкафчето и този частен ключ, който ви дава достъп до шкафчето. Какво представлява seed или мнемоник фразата? Тук си говорим за този частен ключ. Пример за seed или мнемоник фраза е следното. 12 думи, на пръв поглед абсолютно нищо не значещи, абсолютно произволни. Портфейлите като цяло имат списък от думи, които са взети от речник, специален речник, като всяка дума съответства на определен номер. Seed фразата може да бъде конвертирана в число. Списъкът с думи в английският език за BIP39, това е Bitcoin Improvement Proposal 39, ще разгледаме какво точно значи това по-натам. Стандартът съдържа 2048 думи. Или с други думи, че така фраза съдържаща 12 случайно избрани думи като тези, броят на възможните комбинации би бил 2048 на 12 или 2 на 132. Тоест, тази фраза има 132 битова сигурност. Тоест, 132 битова сигурност означава колко, нали, сигурни може да бъдат тези портфели да бъдат съответно разбити. Дори тези 12 рандъм думи, какви комбинации могат да бъдат съставени. Само, че някои данни в този BIP39 фразата не са напълно случайни. Затова реалната стойност на фраза с 12 думи е около 128 бит. И това е приблизително същата сигурност, която имат всички биткоин частни ключове. Затова повечето експерти я смятат за достатъчно, тази 128 бита. Един side note, нали, примерно ще ви дам Ledger Nano портфейлите, това са хардуерни портфейли, сега ще ги разгледаме, имат частни ключове от по 24 думи или 256 битова сигурност. Какви типове портфейли има? Те представляват няколко. Едните са web портфейл, мобилен портфейл, десктоп портфейл, хартиен портфейл и хардуерен портфейл. Основните критерии за избор на портфейл. Първото нещо, което трябва да се замислите, е за контролът. Няма трета страна,
която да замрази или да ви вземе средствата. Частните ключове ви принадлежат. Вие оставате все пак отговори за опазването и бекъпването на тези думи. Това е много важно нещо. Не са някъде другаде, няма някой друг контрол над тях. Вие имате контрол над тези думи. И само вие ги знаете. Валидация. Някои портфели имат опция да оперират като нодове, т.е. да свалят целият блокчейн леджер с цялата счетоводна информация, нали, на абсолютно всички транзакции. Което значи, че не се разчита на третата страна за валидиране по някакъв начин транзакциите и нодовете предоставят високо ниво на сигурност, но изискват и огромна памет. Откритост. Някои портфели са с отворен код, т.е. могат да бъдат проверени, за да се види, че не са пипани, не са настройвани по някакъв начин. Това е изключително важно да проверяват, защото последните години доста така портфели изникват от нищото, някои си ги свалят, използват ги и после в един момент хоп, няма им парите. Средата. Някои портфели могат да бъдат качвани на компютри, които са уязвими вече от към malware и определени вируси. И защитавайки компютъра си, използването на силна фраза, преместването на повечето си средства в cold storage, т.е. storage, който няма директен достъп до интернет 24/7, или въвеждането на двуфакторна автентикация или мултифакторна автентикация, може да допълнително да помогне за опазването на вашите биткоини. Поверителност. Някои портфели са по-трудни за проследяване от други, тъй като генерират нови адреси при всеки влязъл превод. Имат също така. Това какво значи? Нека ви го обясня първо. Имате, ще дам пример пак с физически портфел. Всеки знае какво има портфел. Портфел, като го отвориш на две, имаш определени разделители за карти. Нали? Така, места, които да слагаш отделни кредитни или дебитни карти вътре. Представете си го последния начин. Имате този портфел и всеки един от тези разделители се намира в вашия портфел, но просто е на различен адрес. Тоест, всеки имаш разделител от 1 до 10, имаш първия разделител, втория разделител, третия, десетия. Те всичките се намират във вашия портфел, но пак се водят различни адреси. Ако това разбирате логиката на нещата. Освен, че те генерират нови адреси, които пак са част от вашите портфели, те имат и също така опцията за ползване на Tor, като прокси, изкриване на IP адреси и всякакви други функции за постигане на някаква анонимност онлайн. Такси. Така, някои портфели ви дават пълен контрол върху таксите, които се плащат при транзактиране, преди да осъществите, нали, съответно транзакция, за да сте сигурни, че тя ще се изпълни на време, без да плащате повече, отколкото трябва. Нали, сега тази минимална такса, нали, Mbit, видяхте колко беше равен Mbit, сега малко е може би и променено, но те са си автоматично заложени на повечето портфели, като вие можете ръчно да бърникате и да увеличите таксите, ако искате по-бързо да ви мине транзакцията. Допълнителни специфики при избор на портфел. Сега ще минем през тях. Legacy или те наречените стари адреси. Повечето портфели имат способността да изпращат и получават транзакции с те наречените legacy адреси, които започват с 1 или 3, а не с BC1. Но без поддръжка на legacy адреси има вероятност да не можете да получавате биткоин от някои портфели или борси. SegWit е Segregated Witness и някои портфели се поддържат този Segregated Witness, като използват паметта в блокчейна по-ефикасно. Той спомага за намаляването на таксите при транзактиране и залага основите на втория слой или втория леер, решенията като Lightning мрежата или светкавичната мрежа. Тук пак си говорим за промяна в самия протокол, който спомага за това повечето да бъдат по-свити, нали, компресирани самите транзакции и да могат да преминават по-бързо. Batch 32 е специалният адресен формат, който е възможен чрез този SegWit и той е този, който започва с BC1. Някои биткоин портфели и услуги все още не поддържат изпращането, въпреки толкова години, които са минали, и получаване от Batch 32 адреси. И multisig, което какво означава? Multisignature или множествен подпис. Някои портфели имат възможността да изискват повече от един ключ за авторизиране на транзакции
и това вече може да се разделите отговорността и контрола сред повече от един потребител. Ще дам пример за такъв портфел, който дори препоръчвам, където можете двама, трима, 5, 10 човека, да речем, вие сте трима човека, койните от този портфел не могат да излизат, ако само един си въведе кода, трябва да има примерно минимум двама човека. Или всичките и трима трябва заедно да си въведат своите кодове, за да излезат въобще койните. Това е вече, нали, зависимост от това какъв тип организация искате, какъв е структура, нали, каква е структурата на това, с кой какво правите, дали е фирмена сметка, дали имате разделено, дали в семейството искате да разделите отговорността и така нататък. Web портфелите. Те са лесни за достъпване от различни устройства, като ви е нужен само веб браузър. Средствата могат потенциално да бъдат възстановени, ако устройството е счупено или загубено, нали, било то лаптоп или телефон. Минусите на това нещо са, че нарушение в предлаганата онлайн услуга може да направи достъпването на средства трудно, т.е. един вид да хакнат дадената борса или портфел онлайн и да се приключи. Ако платформа за веб портфели бъде хакната, вашите средства ще бъдат под риск. Ако ползвате веб-базиран портфел, да речем криптоборси, защото те борсите там си съхраняват определени средства, като искате да си търгувате, да речем, и да си разменяте. Запомнете, че частните ви ключове се съхраняват онлайн на сървър, контролиран от някой друг и свързан към интернет. Това въобще не звучи сигурно и аз окуражавам хората да не държат прекалени и да не кажа въобще никакви средства в криптоборси, освен ако не са готови да ги загубят в някакъв момент. Като такъв един веб портфел съм дал пример с blockchain.com, който съответно може да използвате. Мобилни портфели, плюсовете портативни и удобни, идеални за правене на транзакции лице в лице и те са създадени специфично за използване на QR кодове и извършване на бързи и безусетни транзакции. Взимате си камерата, штраквате QR кода, ето ти ги, изпращам ти ги, бам, готово. Като минус, нали, може да кажем, че marketplace за приложенията или като Google Play, Apple App Store могат по някакъв начин да делисне или да премахне портфела, което прави малко трудно апдейтването на приложението и използването му в последствие. Счупването или загубата на устройството е възможно да доведе и до потенциална загуба на коините също така, ако няма подходящ бекъп. Сходна характеристика на всички мобилни портфели е това, че те не са пълни биткоин клиенти, не са пълни нодове, не са свалили целият блокчейн на устройството нали, той постоянно расте и изисква няколко гигабайта пространство. Няма как да стане, като и хем искате улекотен начин за транзактиране, хем да имате всичко на куп. Препоръчен мобилен такъв портфел е Trust Wallet, който може да си го свалите от App Store-овете на Google и на Apple. Десктоп портфел. При десктоп портфелите средата позволява на потребители да имат, нали, пълен контрол над средствата си. Някои десктоп портфели предлагат сапорт за хардуерен портфел и могат да оперират като пълни нодове. Нали, тук говорим целият блокчейн да се свали на компютъра. Трудни са за утилизиране на QR кодове. Нали, не са направени за това нещо, нормално. Склонни са да станат потребителите жертви на malware, spyware и вируси, крадящи биткоин. Аз така съм го записал нарочно, защото реално не са вируси, които ви крадат биткоина, а са вируси като тип keylogger, които ви запомнят какви пароли и какво си въвеждате на компютъра, за да могат в някакъв момент да го достъпят през интернет или пък най-малкото да подменят адреса, на който изпращате. Защото това е много важно, да гледате на кой адрес изпращате и дали случайно не е подменен този адрес. Два типа, нали, тънки и дебели десктоп портфели, тези, които пак свалят мрежовите блокове и тези, които не го правят и могат лесно да бъдат качвани на портативни устройства като флашки. Препоръчен десктоп е Electrum. Това е десктоп портфела, който ви препоръчвам и за multi-signature, ако искате да тествате, т.е. повече от един човек да подписват определени транзакции, излизащи от портфела. Като внимавате, нали, при първоначалния сетъп, какъв вид портфел ще разберете, дали е този Legacy, който ви казах, или Segregated Witness. Хардуерни портфели. Едни от най-силните методи за съхраняване на криптовалути е идеални за съхраняване на големи количества биткоин, но пак искам да ви кажа, като чуете хардуерен портфел,
Това не значи, че вашите биткоини и криптовалути са на това устройство. Това устройство просто играе ролята на ключ или на катинар, който ви дава достъп до вашите пари в блокчейна. Вашите биткоини не са на това устройство. Пак ви го повтарям. Не са на устройството. Това е просто устройство, чрез което достъпвате тези биткоини на самия блокчейн. Не са в тази флашка. А, Те са трудни при ползване, когато сте в някакво движение, не са създадени за сканиране на QR код. Загуба на устройството без подходящ бекъп отново може да доведе до необратима загуба на средствата. И нали, това, което обичам да казвам, позволяват буквалното носене на средствата в джоба на човек, без да се знае и да могат да се достъпят по някакъв начин от трети лица. Като препоръчен хардуерен портфел на Ledger нещата, ledger.com, ето тук е сайта, Ledger Nano X, който значи като видите така, уж няма голяма разлика. Единствената разлика е най-много, че тук това използва Bluetooth, което аз не препоръчвам, честно казано, защото нали, да комуникираш през още една мрежа не те успокоява много, не ти улеснява нещата. Хубаво е да може да си ги нацъкате ръчно нещата в това, като си го пъхнете в кабела в компютъра. Препоръчвам за начинаещи хора и за хора, които имат поне $1000 в криптовалути и в биткоин, да си закупят хардуерен портфел като Ledger Nano S+. Хартиен портфел. Сега, има един адрес, който е този bitadress.org. Аз ще мога ли да го цъкна всъщност да ви го покажа? Или няма да мога. Добре. Който генерира определен биткоин адрес и се получава следното нещо, което може да си отпечатате и да си го пъхнете в сейфа, в книга или в каквото искате. Две страни, два QR кода. Единият QR код, по него може да се получават средства, а пък другият е частният ключ, с който може да харчите средствата си, съхранени на дадения адрес. Това е малко нали, по-експериментаторско, ако ви се занимава нали, това нещо, да го видите как може да се случи, но се води, че една от най-сигурните опции за съхранение е хартиения портфел, т.е. да го имате един лист на една хартия, да сте си го заключили някъде и да си знаете, че там са ви кодовете. Така, следващия раздел, покупко-продажбата на биткоин, ще започнем с международните борси, като може би някои от вас са чували. Първата е Coinbase. Ще минем бързичко през тях. Coinbase е регулирана като американска финансова институция, има определена застраховка за гарантиране на влоговете, действа в съответствие платформата с ключовите финансови разпоредби на Европейския съюз. Има няколко основни инвеститора. Може да се купуват биткоини и други ограничен брой криптовалути чрез депозит с банков превод или карта. Тук е основната мизерия, бих казал, и проблеми, които бихте срещнали, е трудността на това да вкарате и да изкарате от българска банка пари, за да ги вкарате в криптоборси, тъй като негласно българските банки имат едно такова недобро отношение към биткоин и има много случаи на отказани, върнати, блокирани сметки за това, че сте се опитали да си изпратите средства там. Втората е Binance, създадена от CZ, който е китайски софтуерен програмист. Базирана била първоначално в Китай, мести се в Малта, пак основно нали, се обменя само с криптовалута, т.е. реално вие оттам може да си вземете криптовалути, но водещата валута там не е долара, нали, не е фиатна валута, която да може да вкарате. Ниски такси за търговия и тегления, още по-ниски такси, ако държите тъй наречения техен коин Binance Coin, но пак нали, стигаме до проблема с стигането на тези средства и изкарването на тези средства от български банки. Третата, на която ще обърнем повече внимание, защото тя е доста свързана с българските криптоборси. И тук под борси ще направим следното разделение. Тези, които ви ги показвам в момента, са борси тип хора, които имат определени неща, които казват, това искам да го продам на цена от еди кой си.
Друг човек казва, това искам да го купя аз на цена от еди кой си. И ако те се срещнат, има сделка. Нали, това е истинската борса, нали, за обмяна на криптовалути, докато българските борси са по-скоро като change бюра. Те просто нямат го това. Имам един клиент, който иска да продаде, имам един клиент, който... Те са този middleman, който приема поръчките за покупки и покупките за продажба на определени цени, които те си определят. Така, за Кракен, българските борси, всички български борси ползват Кракен с автоматизирани скриптове. Това не е някаква тайна. А, те най-лесно, нали, са си направили съответно системата. Таксите се въртат вече може би между 2% и 3%. Малко са се поспаднали, т.е. от борсовата цена в Кракен, която виждате. Има допълнителни борсови такси, плюс транзакционни такси, обикновено които са включени в цената. По-улеснен достъп има, бърз и директен съпорт, спестявате си време, говорите си с българи, нали, директно е, няма такива проблеми. И има и няколко варианта за плащане, EasyPay, Cash терминал, банкови преводи, като може да бъдете спокойни тук. Нали, това е този марш, който се плаща тук, което виждаме в българските борси, е свързан с това, че го няма този риск. Средствата, които вие сте изпратили от български борси, от български банки към чуждестранни борси да ви бъдат блокирани, спрени или въобще да не достигнат до там. Така че нали, всичко си има трейд-оф в този живот. В този случай този марш, който си залагате е именно, че можете да сте сигурни, че вашите средства ще достигнат или ще бъдат получени във вашата банкова сметка в последствие. Давам един пример за едно бързо сравнение, което в един даден момент, когато биткоин беше в Кракен 59 941 евро, си направих на труда да ги изкарам в лева, да ги обърна в лева, различните борси, това е базовата цена, тук Демек има 0%, и да изкарам на 3 борси български цената, на която оперират. И тук може да видите в този момент, нали, CryptoBG, колко е надценката в проценти, около 2%, 2%. Тук Bonex малко по-малко са дали. Те имат тенденцията последно време да крадат малко, нали, пазарен дял с по-такива сделки първоначално, нали, както всички, за да зарибят и после ти да свикнеш да си търгуваш само в тази борса с тях. Така че горе-долу около 2%, да кажем, се въртят процентите през българските борси на биткоин. Друго нещо интересно, което последните години доста наби популярност, са тъй наречените биткоин ATM-и. Ето тук на в Интерпред в София, това е първият биткоин ATM, който е сложен. Искам само да забележите в момента какви такси удрят те за купуване на биткоин и за продаване на биткоин, което е напълно безбожно. От друга страна обаче има и други биткоин ATM, като например този в Сердика център, който може да купите за 0,7% и да продадете за 1,7%. И честно казано, бих препоръчал за по-такива дребни неща или дете се вика да просто да пробвате да купите, да си изтествате за 100-200 лева. Бих препоръчал такъв биткоин ATM, защото няма... в смисъл всичко се случва доста бързо. До 500 лева, ако не се лъжа, не ви иска нито телефон, потвърждение, нито нищо. И таксите са доста по-ниски дори и от тези български борси, защото просто нямате тази интеракция с банкови сметки, а просто правите на момента на ATM-а. Ако ви е интересно, може да видите този сайт coinatmradar.com и да разгледате там в София къде и какви биткоин ATM има. Апдейтват се онлайн, своевременно и може да видите кое колко струва. Ето сега тук пример за това как функционира примерно един биткоин ATM, като искате да си купите криптовалута. Сканирате си QR кода на портфейла, ето тук, вкарвате парите и натискате изпрати. И общо взето доста straightforward, нали, не е нещо кой знае какво. С QR кода пъхате си валутите, парите, левовете вътре и давате изпрати и те вече до минути са при вас. Обратното, при продажбата е пак абсолютно същото. Колко лева искате да кеш-аутнете, избирате сумата, пак сканирате кода и изпращате вашите биткоини на този адрес и получавате съответно пари 1-2 минути по-късно за това какво сте изпратили вече като криптовалути.
Няколко практически съвета, ако тръгнете, нали, съответно нещо, такива действия да предприемате. Винаги тестите изпращането до определен адрес с малка сума първоначално, за да видите просто как ще стигне, за колко време стига, колко е таксата, това ли е верният адрес и така нататък. Никога не купувайте директно биткоин директно от опцията в самия портфел, който ползвате. Било то във всеки мобилен портфел, хардверен портфел, онлайн портфел, има там купи криптовалута сега. Вие ще платите, много е вероятно да платите огромна надценка на това нещо. Ако директно ви каже, ето тук само с кредитната карта, въведи си я и си купи директно, ще ти ги вкараме в портфела. То така е начинът, по който печелят повечето портфели, които са създадени, нали, които са open за клиенти. Нали, портфел може да го ползваш фри, ама ако пожелаеш да си купиш криптовалута, ще те ударим една хубава таксичка, с която горе-долу да си избиеме това, че сме направили и поддържаме този портфел. При съхраняване на над $1000 в биткоин си вземете хардуерен портфел, задължително. Не дейте да се скъпите. Един хардуерен портфел, видяхте, струва 160 лева. Срамота е. Никога не пишете ръчно биткоин адреси, а единствено чрез QR код или copy-paste функцията. Не си играйте едно C, R голямо, V малко. Това е абсурдно. Ще направите грешки и ще съжалявате за тях. Затова внимавайте. И никога не дръжте койни по борсите, освен тези, с които смятате да търгувате, например. Никога не дръжте койни, които не са под ваш контрол, във ваш портфел, където нямате достъп до вашите ключове на този портфел. Кратка пауза за въпроси. Вече час и половина някъде мина. Искате ли да направим една почивка от 5 минути, примерно сега и 27, докато ми 32 и 33, или да продължим директно с това, за да имаме повече време за въпроси? Ще оставя в чата да напишете. Окей, 5 минути почивка, айде, 5 минути за цигара. Връщаме се след 5 минути. Значи сега е и 27 към и 32 някъде. А, Ще продължим.
Бърза проверка дали всички са се върнали, дали вече слушат и гледат. Дръснете само ако сте тук. Можем да продължим. Добре, продължаваме тогава с биткоин заплахи, промени и форкове. Сега ще поспекулираме малко, ще поразсъждаваме върху някои митови и легенди за биткоин, за мрежата. Така, какво представлява форк? Форкове. Форк, нали, в буквален превод е вилица, но също така значи разделение на пътищата. Така, fork in the road. Биткоин форковете са разделения, които се случват в веригата на транзакциите, въз основа на различни мнения на потребителите за историята на тези транзакции. Като тези разделения е възможно да се създадат и нови версии на биткоин. И какво имаме предвид? Имаме два вида форкове. Soft fork и hard fork. Нали, мека вилица и твърда вилица. Меката вилица е промяната на протокола на биткоин, протокола биткоин, вместо промяна на крайния продукт. Тоест, голямата разлика между soft fork и hard fork е, че soft fork е съвместим с предните версии, с старите версии, стария блокчейн, старата история. Това означава, че новия протокол ще бъде разпознат от старите възли или конектори в системата и означава, че не се пуска нов крайен продукт. Докато hard fork е абсолютно нова версия на биткоин, която е напълно разделена от оригиналната версия. Няма транзакции или комуникации между двата вида биткоин след хардфорк. Те са отделни един от друг и промяната е постоянна. И тук съм написал общо взето напаните на някои хора през годините, които са опитали да създадат нови биткоини. Биткоин Кеш, биткоин Голд, биткоин Даймонд, супер биткоин, биткоин Год, биткоин Атом, биткоин Правет и така нататък. Тоест, това все едно някой да се опита да създаде някакво ново злато, нали? Да имитира негови. Ще каже, нашето злато е по-хубаво от вашето злато. Ами не, той има само едно злато. Нали? Само едно злато има, само един биткоин има. Всичко друго е копие и дубликат и опити за създаване на нещо ново, и като се използва само името на биткоин. И много често в тези случаи, които изброявам тук, едни така не много уравновесени хорица решават да подведат едни други хорица и да им кажат, абе, дайте си направим, да се отделим от тази система, си направим наш биткоин. Нали, тези нищо не разбират, но може да проверите къде се намира ваш биткоин, къде се намират неговите измислени копия. Какво е Bitcoin Improvement Proposal и как работи? Така, предложението за подобряване на биткоин или Bitcoin Improvement Proposal е дизайн документ за въвеждане на функции или информация в биткоин. БИПа трябва да предоставя кратка техническа спецификация на атрибута и обосновката за характеристиката. Това е стандартният начин за комуникация на идеи, тъй като биткоин няма официална структура. Няма девелопър определен, който отговаря за това нещо, или определена фирма, която отговаря за cyber security. Няма такова нещо. Няколко примера за такива неща са следните. Имаме Нью Йорк Agreement, където имаме вече с альтернативо нали, пътна карта за скалиране между биткоин компаниите и миньорите. Виждате какъв процент на съгласуваност има сред това нещо. BIP 141, където поне 95% акцептанс има на миньорите за Bitcoin Improvement протокола, за Segwit протокола, който ви казах. И тази промяна за по улесненото и по-доброто използване на транзакциите, намаляването на техните размери и по-бързото транзактиране. BIP 91, където виждаме 80%, поне 80% одобрение за това
за Segwit апдейта, нали, който се е случил, и BIP 148 пак, нали, като пример за Segwit. Тоест, Bitcoin Improvement Proposal са предложения за подобрения в мрежата, които трябва да имат определен консенсус, за да бъдат приети и да бъдат разпространени. И много от тези случаи, както ви показах и назад, имало и хора, които не са били съгласни и те си решили да се отделят в нещо си друго. Нали? И да не са вече част от тази мрежа, което си абсолютно тяхно право. Въпросът е, че биткоин продължава да съществува в тази си форма. Говорейки за най-големите заплахи за биткоин, може би някои от тях сте ги чували, те са следните. 51% атака. Ами какво ще стане, ако 51% от мощността попадне в зли ръце и те поемат контрол? Ай, това е нереалистично с оглед големината и на сложността на мрежата към момента. В ранния етап, като са се брояли буквално на пръсти на двете ръце, нодовете и мрежата е била супер слаба, никой не обръща внимание, това е било възможно, със сигурност. Но ако такова нещо се случи, ще има влияние върху следващия блок за точно 10 минути. И след това ще бъдат разкрити точните хора, кои са го направили, как са го направили, по какъв начин са го направили. Тъй като много хора наблюдават този блокчейн, споменах ви, че е напълно отворен за тях. Ще бъдат изритани от мрежата, един вид заобиколени, ще претърпят огромни финансови загуби. Тук си говорим колко чипове и колко мощност, за да могат да направят един дъбъл спенд. Нали? Да изхарчат един дъбъл спенд, за да променят, примерно, последния блок. Нещата вече не са така, както бяха в самото начало и както са били в самото начало. И подобен тип атака вече е немислима на този атак. Първо, че ще е много скъпа, второ, че много бързо ще се разкрие, трето, че няма въобще да си заслужава това нещо от страна на тези хора, които предприемат подобни действия. Тук го сложих долу, но то беше и свързано с събитията, които видяхме и вчера. То не е точно електрически срив, но проблеми в IT. Нали, риска от електрически срив. Значи, поради своята децентрализация, мрежата ще е сред първите, които ще се възстановят след евентуален електрически срив. Този блокчейн леджер, както го нарекохме, с счетоводната книга с всички транзакции, ще бъде възстановен по най-бързия начин, защото се намира на страшно много места, страшно много бекъпи има и страшно бързо може да се възстанови това нещо, за разлика от другите системи. Квантов компютър. Първите квантови компютри в случая, нали, ако си говорим, ще ни хакнат квантовите компютри. Първо, че първите квантови компютри ще са супер бавни и скъпи за цялото това нещо. По-вероятната атака ще бъде върху публичните ключове. Нали, тези 12 думи ги виждаме на 128 битовата сигурност. 256 битовата ще е на 24-те думи. Според криптографския стандарт eCrypt 2, 256 битовите ключове са сигурни поне в следващите няколко десетилетия. Отделно, че си представяте, когато една сфера се развие с квантови компютри, със сигурност и другата част, която ще се опита да предотврати това нещо, също се развие в тази посока. И отделно, вградената сигурност в биткоин е еднократното ползване на публични адреси. Това, което ви казах, един портфел може да има десетки, стотици адреси, които пак водят в този портфел, а за квантовия компютър ще му е необходимо да може да разбие този ключ за краткото време в момента, в който транзакцията ви е изпратена за първи път, нали, която е бродкастната в мрежите, и когато попадне в блок, нали, когато е потвърдена. Това е супер малкото време и пак тук си говорим за нещо, което със сигурност ще има и противовес в следващите десетилетия, както технологиите търпят развитие. И държавните забрани. Тези държавни забрани, ако гледате, даже ви препоръчвам да гледате моята лекция за биткоин и теория на игрите, която дадох в биткоин конференцията миналия месец, има я в YouTube, където казвам, нали, общо е, че не всички държави ще забранят биткоин и тези, които не го направят, ще са тези, които ще спечелят в дългосрочен план. Изгледайте лекцията, имам и друга лекция, която е за биткоин и наднационалната сигурност от преди 2 години на другата криптоконференция. По същия начин, където говоря пак общо взето за нещата, свързани с
а, това държавите по какъв начин ще се възползват или ще пренебрегнат биткоин комюнитито. Да. Сложих го този слайд, виждате датата и часа от вчера, където имаше определени дисръпшени в летища, а, държавни институции, London Stock Exchange, въобще навсякъде почти се случи това нещо, поради един калпав апдейт на някаква компания, която до вчера много хора може би не се е чували, че е толкова голям играч а, в сферата, но успя да съсипе страшно много бизнеси, да доведе до милиарди загуби. И тук говорим за а, а, насилствено свалени самолети да кацат по летищата, защото не могат да си направят букингите, не могат да си направят системите, нищо не им работи, болнични заведения и така нататък. И междувременно нали, виждамеъптайма или работещото време на биткоин, което е 99.989%, а пък от 2013 настам е на 100%. Тоест тази децентрализирана мрежа, тези принципи, тази възможност за бързо възстановяване оказва влияние и не случайно е на такива проценти в момента. Биткоин, нали, въпросът, който много хора казват и казват, биткоин се използва за пране на пари и нелегални дейности. Да кажем окей. Но тук съм извадил една статия от септември 2021, една от десетки статии през годините, която казва следното. Европейските банки общо взето са се занимали с трилиони долари в съмнителни транзакции. И общо взето са изпрали около 2 трилиона долара в транзакции. Изпрали 2 трилиона долара. Моментната капитализация на биткоин е едва трилиони 200 милиарда. Значи, само в една статия, 2020, само за един случай, виждаме как банките с долари са изпрали повече пари, отколкото цялата стойност на биткоин към момента. И това е малко храна за размисъл, защото като каже някой, нали, ще се чуят хората, че то не е имало престъпни дейности, не е имало хора, които да злоупотребяват с създадените системи и преди това, ами всички са чакали биткоин да могат да го използват това нещо. И пак ви казвам, това е една от най-лесно проверимите и проследими системи в света. Всяка една транзакция. Малко интересни метрики, закономерности и прогнози. Сега, това е тъй наречения stock to flow и халвинга. Както виждате, има определени закономерности с текущата стойност, как се е движила и халвинга. Много хора забелязват, че има определена корелация между определен период от време след халвинга и определен пик на криптовалутата. И се движи общо взето този начин. Халвинг след определени месеци all-time high, нова висока цена. Халвинг, нова висока цена. И сега вече тук сме на горе-долу цената на халвинга, където беше около, сега в момента е може би към 65 хиляди долара грубо. И виждаме как, да, 66 500 в момента. И виждаме как тръгваме общо взето отново, може би, в тази посока. Това пак не е нали, някакъв инвестиционен съвет, но това е просто храна за размисъл за определените закономерности в халвинга на биткоин и цената, която е асоциирана с него. Биткоин дистрибуциите по адреси. Това е една интересна графика, една интересна таблица, в която се вижда балансът на биткоин, колко са тошите или колко биткоина има, в колко броя адреси и колко процента от адресите общо и процент от биткоините общо. В момента виждате, че тези адреси, които имат от 0 до 0.001 или до 0.1 са най-много като бройка. По-малко са тези, които имат повече биткоини вътре. Виждате ги тук 1000, 100 000, 13 000 и така нататък. И все още тази дистрибуция, въпреки че е по-добра от предишни години,
все още тази дистрибуция, общия процент от биткоин се намира ето тук в тази долна част. Това ви казва общо взето, че се намираме, то звучи смешно, но ние се намираме в самото начало на това, на тази дистрибуция. Много хора казват, ние сме изпуснали влака от преди 5, 10, 15 години и така нататък, но, както ви показах, нещата си се движат в определена посока. Има си определено движение, бавно се случва, но се вика, никога не е късно просто да влезеш и да разбереш, за да почнеш да следиш какво и как а, се осъществява в биткоин и сам да можеш да проследяваш тези закономерности. Интересен и важен сайт е може би coinmarketcap.com, където може да видите, боже, тук си спомням, коя година беше, 2017 или 2018, тук имаше 14 000 криптовалути. Или 14 000 крипто. В момента има 2 милиона и 400 хиляди криптовалути, 780 борси и така нататък, и така нататък. Изключително много се е разраснало това нещо. Изключително много ще продължава да се разраства, според мен, в бъдещето. Не е нещо случайно, което просто преминава. Последните 15 години го доказват това. И е хубаво тук да си гледате този сайт, за да видите определени движения и какво се случва. Това е пак Stock to Flow графика, която тази линия, жълтата, предсказва общо взето нали, стойността биткоин, която е в мрежата, с нали, това как влиза в мрежата. Тоест след всеки халвинг нали, определената награда намалява наполовина. И това са отново тези халвинги, които виждаме ето тук, тук и тук. И как се е движила стойността на биткоин през времето. Тук виждаме, че горе-долу около сега да може, между 8 и 10 месеца, да кажем, след халвинг, т.е. след намаляването на наградата, забелязваме някакъв пик. Ето тук, където е червено, е буквално колко малко дни остават до days until next halving. Сега в момента вече сме минали през халвинга и виждате последните случаи, когато ето тук е червеното е халвинга, къде стига до зеленото. Червеното е халвинга, къде стига зеленото. Червеното е халвинг, къде стига зеленото и така нататък и така нататък. Още една интересна закономерност и графика, която да се разгледа. Това е Bitcoin Rainbow чарта, който така е създаден ретроспективно, общо взето, и много хора го смятат за индикация какво да правите в определени моменти. Синята част, ето тук отдолу, може да видите, общо взето ви казват, тук трябва да купувате. Fire sale, нали, разпродажба. Това вече по-светличкото синьо вече, нали, buy, зеленото акумулирайте, още ефтино, hold, нали, задържите, малко тръгваме вече нагоре към червеното, нали, тук вече е максимум bubble територии, но както виждате, това се е случвало няколко пъти в историята. Ето, стигаме до тук до червеното, падаме до синьото, стигаме нагоре до червеното, падаме до синьото, стигаме горе до червеното, пада. И то е с upward trend, нали, тренд на движещ се постоянно нагоре. Не е просто така нагоре-надолу, ами си се движи нагоре. И сега в момента се намираме, тук на 11 юни, се намираме някъде по средата в това. И тук ви дава общо взето графика. Ако стигне до еди каква си цена, какво значи това? И ето сега, примерно, на третото зеленичкото, което е Accumulate, последните една-две седмици цената стигна някъде до към 54-55 хиляди и е било определен момент нали, на база на тази графика да се акумулира. Не знам дали сте чували, но през 2010 година, май месец, година и горе-долу половина след стартирането на биткоин, един потребител, ако не се лъжа от Унгария, е платил 10 000 биткоина за две пици. В един от публичните форуми е написал, че е готов да даде 10 000 биткоина, ако някой му изпрати пици, ето тук с лук, пеперони и така нататък. В момента, на текущите цени, тези пици струват 650 милиона долара на този човек. И това е 18 май, се смята за биткоин пица дей. Който, нали, тези две пици, може би една от първите така записани транзакции за обмяна на биткоин за някакъв продукт.
Сега, измишлетелен versus реалност. Говорихме вече за енергията и какво се използва и как се използва. През 2017 година Световният икономически форум пуска следния твит и статия. Може да намерите свободно в интернет. Не знам дори от кумова срама не са я изстрели, може би ще направят по-голяма грешка, ако ги изстрелят, където казва, че през 2020 година биткоин ще консумира повече мощност, отколкото светът го прави в момента. Тоест, те са казали, че в 2020 биткоин ще консумира повече мощност, отколкото целият свят през 2017 година. И дайте да видим дали е така, нали? Вече 2024 дори. 2024 реалността какво говори? Че estimated, нали, годишният рейт се върти около 100 тераватт часа в момента. Дори и в абсолютния пик, който се предполага, пак ще е под 150 тераватт часа. А светът в момента използва 176 хиляди тераватт часа на годишна база. Което значи, че в своя пик биткоин ще консумира по-малко от 0,1% от световната консумация на енергия. И това е за мрежа, която има 100 плюс милиона юзера, струваща стотици милиарди долари, даже вече и трилион, да съществува. И това е този тип пропаганда, която, нали, много така учени или авторитети, дори ето и Световния икономически форум ви казва, нали, всички ще умрем 2020, биткоин ще изконсумира цялата енергия на света. А тя е едва и по-малко от 0,1% от цялата световна консумирана енергия. Това искам да ви го оставя, просто да си измисли, да видите какви измишлетини се пропагандират публично, масово и хората, дето се вика, които не знаят, просто го консумират това нещо и си казват, не, това е скам, това ще и консумира целият, това е много скъпо, консумира целият ток на света и така нататък. Биткоин и крипто през 2024. Тук ще ви пусна един клип, който искам да чуете. Той е от вчера, ако не се лъжа, от предизборна кампания на Доналд Тръмп, където казва следното. Или може би няма да ви го пусна. Много се извинявам за което. Секунда дали мога да го намеря и сега ще ви го пусна в интернет. Реално. Директно. Bitcoin will be made in the USA. Да. Пускам го. Поснал съм си го във Фейсбука, даже това нещо. Кажете ми дали звукът е окей. Ще ви го пусна. То е буквално 20-30 секунди, където обръща внимание на биткоин и идеята на Тръмп, ако спечели. I will ensure that the future of crypto and the future of Bitcoin will be made in the USA, not driven overseas. I will support the right to self-custody to the nation's 50 million crypto holders. I say this with your vote. I will keep Elizabeth Warren and her goons away from your Bitcoin. And I will never allow the creation of a central bank digital currency. Сега много се спекулира дали това не е фейк. Нали, аз не случайно ви го пускам малко с доза закачка. Но въпросът е следният. Светът вече до някаква степен е озрял за това биткоин да бъде тема на разговор, биткоин по някакъв начин да бъде биткоин по някакъв начин да бъде тема на разговор, да бъде важна част от решенията, които взимат определени политици. Наблюдаваме вече нарастване на разбирането за биткоин, за разбирането за дигитални валути и така нататък. Нещо, което в Запада нараства значително. И независимо дали това е истина или не,
Имайте предвид, че все повече и повече ще бъде обръщано внимание на тези неща и все повече и повече хора ще започнат да се замислят за това какво правят централните банки, какво са парите, как мога да си ги предпазя, защо това е по-скъпо от това, каква е стойността на това с онова. И все повече ще се обръща внимание на това. На друга страна, може да дам пример с Германия. Споменах ви, че цената на биткоин падна до 54 000 преди една-две седмици. Това се случи, защото Германия бяха присвоили, там през някакви престъпни канали, бяха присвоили около 50 000 биткоина, които, ето виждате тук, в края на юни месец, те са прехвърлили в портфейл в няколко борси и са започнали да продават, която продажба приключи преди няколко дни. Ето и виждате, горе-долу са взели около 3 милиарда долара. В този период цената от 65 000 падна до 54 000 и след това беше много бързо възстановена. Сега в момента отново е 65 000. Идеята е, че ще има държави, които ще бъдат много късогледи, смятам като Германия, за които тези 3 милиарда, деца вика, те не могат и да им платят събирането на сметта за една година в цяла Германия, примерно. Да си придобиете представа. И въпреки това, те с тези 50 000 биткоина, които продадоха, цената дропна едва с 10 000 долара от 65 000 на 54 000. И след това беше изядена супер много. Супер бързо беше изядена от всички борси и все едно не се е случило. И съм сигурен, че се връщаме назад и ще кажем, а помните ли, когато Германия имаше 50 000 биткоина и ги продаде на 60 000 долара? И ще се смеят хората на това нещо. От друга страна, нещо интересно, което искам да ви споделя. Mt. Gox е една от криптоборсите в ранните години на биткоин, която беше хакната. И бяха откраднати страшно много биткоин. Може би 800 000, ако не се лъжа. Поне. В момента Mt. Gox, ето тук, юли месец, започват и са трансферирали 140 000 биткоина в няколко борси. Като ето тук, виждате, в Кракен дори са отговорили, че успешно са получили фондове от Mt. Gox, които ще бъдат разпределени на хората, нали, за това, че са били хакнати, там има съдия-изпълнител и ще им бъдат върнати, което какво значи? Че може голяма част от тези 140 000 долара, тъй като има хора, които са чакали по 10 години и повече, да започнат да ги разпродават. Което какво ще значи? Че отново можем да очакваме определено спадане на цената в някакви размери. Моята прогноза в случая е, че ако 50 000 биткоина са докарали цената до към 55 000, то до 140 биткоина биха я докарали до към 38-44 000 долара. И пак ви казвам, това съм убеден, че ще бъде изядено от пазара. Изядено ще бъде просто от пазара и ще бъде blip on the radar. Просто една точица, която след време ще кажат, вие помните ли, кога пазара за една седмица погълна 140 000 биткоина на 60 000 и беше паднало до 40 000? Да, помним. И сега колко е? И сега не е толкова. Институционални инвеститори. Тук само ще дам един снапшот за това. ETF-и, Exchange Traded Funds, държави, публични компании, частни компании, миньорски компании, Decentralized Finance компании, какъв процент от биткоини и колко биткоина държат реално. До преди 5-10 години никой не може да си мечтае, че ще има държави, които държат 500-600 хиляди биткоина. Или публични компании държат 314 хиляди биткоина. Или частни компании държат определен процент от цялото това нещо, от тези 21 милиона. И те глупави ли са? Продължават да ги държат явно. Има за какво. Храна за размисъл отново. И ще завърша с следното. Относно цената или стойността на биткоин. На колко бихте оценили възможността свободно, без трета страна, сигурно,
зад него да стои най-голямата децентрализирана компютърна мрежа, плюс доказана криптография. Бързо, с Lightning Network до секунди, обикновено едва няколко минути. Ефтино, милиарди, с такса от десетки единици най-много. Необратимо, гарантирано от блокчейна, да притежават, значи колко бихте оценили възможността с всички тези характеристики да притежавате и да може да прехвърляте на другия край на планетата актив с ограничен брой, който разчита на законите на математиката и е неподвластен на политически обещания и печатници на централни банки.